Здравейте, колеги! Нека да решим 10-та задача от упражнението за Text Processing. Задачата се казва Letters Change Numbers. Джон харесва математиката, харесва и английската азбука, това е някакво въведение. Той измислил игра с числа и букви от английската азбука. Играта е проста. Получаваме стринг, който съдържа число между две букви. Ето и тук пример. Двете букви в края и между тях имаме число. Така, в зависимост от това дали буквата е пред числото или след него, ще изпълняваме различни математически операции върху това число, за да постигнем желания резултат. Първо, започваме с буквата, която се намира преди числото. И ако тя е главна, трябва да разделим числото на позицията на буквата в азбуката. Това е интересно. Тоест трябва да намерим примерно буквата B, на коя позиция се намира в азбуката. Ако е lowercase, трябва да умножим числото по позицията на буквата в английската азбука. Окей. Сега преминаваме към буквичката, която се намира след числото, т.е. ето тази, последната. Ако е главна, вадим нейната позиция от number, от числото. Ако е малка, добавяме нейната позиция към числото. Но играта започва да става твърде лесна за Джон, при което той решава да я усложни малко, като направи същото нещо, но с няколко стринга и проследи тяхната обща сума. Така. Добре, това е пак част от историята. Когато започва да играе с повече стрингове, започва да забравя резултатите и затова ни е помолил да напишем програма, която да взима всички стрингове, да изчислява резултата за всеки стринг и накрая да ги сумира. Добре. Тук имаме някакви примери. Хайде да разгледаме поне единия. Ще вземем първия пример. A12B. Първата ни задача, всъщност числото ни е 12, това е ясно. Първата ни задача е да вземем първата буквичка и да проверим дали е главна буква. Защото ако е главна, ни е казано, че трябва да разделим числото, в случая 12, на нейната позиция в азбуката. Буквичката, само че без искам зум-аутнах, само да зумна наново. Буквата А главна ли е? Да. В такъв случай трябва да разделим числото в средата, 12, на нейната позиция, позицията на буквата А в азбуката. Коя поред буква в азбуката е А? Очевидно е първата буквичка, така че резултатът тук ще си остане 12. След това взимаме Б, последната буква. Тя е малка, така че ще трябва да добавим нейната позиция към полученото число. Полученото число си остана 12 и сега добавяме позицията на Б. Б е втората буква в азбуката, така че добавяме 2 и получаваме 14. Тоест 14 ще бъде финалният резултат за първия стринг. И след това процедираме по същия начин с останалите. Добре, вход. Получаваме текст, който представлява последователност от стрингове. Стринговете са разделени с един или повече спейса. Това е интересно, ще видим след малко защо. Входните данни винаги ще бъдат валидни и в описания формат. Няма нужда ние експлицитно да ги проверяваме. Добре. На конзолата трябва да отпечатаме едно число и това ще бъде общата сума от всички числа. Всъщност трябва да бъде форматирано до 2 знака след десетичната запетая. Окей. Добре. Аз предлагам да преминем към кода. Първата ни задача е този целият стринг или текст, който ще получим, да си го сплитнем на отделни стрингове. Може би ще ги кръстим. Тоест, let strs за стрингове ще бъде равно на текст, .split. И сега, ако знаехме regex, вие може би вече знаете, защото лекцията ви е минала, можеше директно чрез regex да сплитнем по един или повече спейса, защото така ни беше казано в условието на задачата. Един или повече спейс. Да си представим обаче, че не знаем още regex. Тази лекция е преди другата. Има и друг начин, по който можем да го направим. И то е следния. Ще сплитнем само по един спейс, както до момента. Вие винаги сте виждали изписано по този начин.
И хайде сега да отпечатаме резултата, да видим как ще изглежда. Така. Виждаме, че получихме масив, имаме един елемент, успешно изваден, после обаче имаме два празни стринга, това се получава, тъй като тук има няколко спейса и като сплитваме по спейс се получават някакви празни стрингове между два други спейса, но те очевидно не ни трябват. И накрая отново успешно сме си взели последният стринг. Добре, ами сега като имаме този масив, как можем да премахнем празните стрингове, за да останем с двата, които реално са ни необходими? Ами, ние вече сме учили за filter метода. Така че мога да кажа filter. Искам да останат само тези стрингове, които са различни от празен стринг. Или, другия вариант е да кажем, чиято дължина е повече от 0. Защото празни стринги са с дължина 0. Няма значение коя от двете проверки ще използваме. И сега вече, ако изпълня същия файл, виждам, че в масива са ми останали само двата елемента, които имат реално съдържание. Празните стрингове сме ги отстранили. Така че ето един алтернативен начин, ако не използвате regex за сплит. Добре. И от тук нататък как процедираме? Първо, очевидно ще трябва да преминем през всеки един от стринговете, нали така? За всеки str, за всеки стринг от всичките стрингове, дайте за сега само да ги отпечатаме. На първа итерация виждаме A12B, на втора S17G. След това, на нас ще ни трябва да си вземем първата буквичка от този стринг, числото и последната буквичка. Това са ни трите елемента, които ще имаме за всеки стринг. Първа буквичка, число в средата и втора буква. Ами, можем да ги вземем по индекс, нали така? Можем да кажем, че first letter ще се намира в стринга на индекс 0, винаги, няма как да е. Последния letter, last letter, малко смесих двете думи, пак ще го вземем от стринга по индекс, само че какъв индекс е на последния character на един стринг? Ами очевидно от дължината ще извадим обаче едно. Защото примерно този стринг е с дължина 4, но индексите са ни 0, 1, 2, 3. Последният индекс винаги е дължината минус 1. Добре, и също така ни трябва числото. За числото, тъй като то може да бъде двуцифрено, както в този случай, или 5-цифрено, или 10-цифрено, можем да използваме slice, ще кажем string slice, и сега ще си вземем всичко от първия индекс, защото на нулеви имаме буква. Числото започва от първия индекс до предпоследния реално. И тъй като метода slice е exclusive, аз директно ще напиша до string.length минус 1. Това ми връща последния индекс и тъй като slice е exclusive, т.е. той няма да включи точно това, което аз съм подала, точно ще стигне до предпоследния индекс. От първи до предпоследен индекс. И точно това ми е числото. Само, че сега това slice ще върне string. Понеже аз искам да извършвам някакви математически операции с числото, ще го конвертирам в number. Ето по този начин. Хайде да видим дали е вярно. First letter. Отпечатвам директно трите елемента, които си взехме. Last letter. Опа. И num. Така. Хайде да видим. Ами, май е вярно. Защото първият стринг е A12B и успешно си взимаме първата буква, последната буква и числото по средата. По същия начин с втория стринг. S е първата буква, G последната, 17 е числото. Добре, супер. И от тук нататък има определени условия. Първо проверяваме първата буква. Ако тя е главна, трябва да разделим числото на позицията на буквата в азбуката. Добре, първо, как в JavaScript можем да проверим дали една буква е главна? Първият вариант е очевидно с regex, но както казах вече, конкретно в тази задача ще го избягвам. На упражнението за regex има достатъчно такива задачи. Ако не искаме да ползваме regex, как можем да проверим дали буквата е главна? Аз това мисля, че съм го показвала. Ще сравним текущата буква с същата буква to uppercase. Защото представете си, че буквичката ни е T. Ако аз я сравня с uppercase T, това ще ми покаже, че явно не е, оригиналната ми буква не е главна.
А ако оригиналната ми е T, аз ще сравня с главната версия, която също е това T. И това означава, че first letter е главна буква. Така че ето това е много лесен начин, в който можем да проверим. И сега, ако е главна буква, на мен ще ми трябва позицията на тази буква в азбуката. Вижте, навсякъде е така. Във всички условия. The position. Как можем да намерим позицията на дадена буква в азбуката? Защото за нас хората е много лесно да кажем, че A е първата буква, B е втората, но в JavaScript това не се случва чак толкова лесно. Може би най-интуитивният вариант, или най-простия, не знам доколко интуитивен, е да вземем ASCII стойността. Хайде първо това да направим. Ще го кръстя код и ще бъде равно на first letter char code add. Този метод вече го знаете, виждали сте го многократно. И за сега ще логна кода. Даже искам само веднъж да го направя. Само за момента. Искам да го направя веднъж. Тоест за първото число сам. Не за първото число, за първата буква. Съжалявам. First letter ни е A и ни дава, че ASCII стойността на буквичката А е 65. Хубаво, сега имам някакво число. Знам, че B ще бъде 66, C ще бъде 67, но това число не ми дава позицията в азбуката, защото позицията в азбуката не е 65-та, а е първа. За B не е 66-та, а е втора. За C не е 67-та, а е трета. Но виждате как има една пропорционалност и ние можем да използваме. Искам само да ви покажа ASCII таблицата. Как можем да използваме? Може би да зумна малко, за да виждате по-добре. За момента гледаме само главните букви. Какво можем да направим? Можем да вземем ASCII стойността на текущата буква. Примерно, ако текущата буква ни е D, ASCII стойността ще бъде 68. И от нея можем да извадим кода не точно на първата буква, а реално едно по-малко. Тоест първата буква ни е на 65-ти номер, нали така, 65 е ASCII кода. Обаче ако аз от 68 извадя 65, ще се получи, че D е третата буква в азбуката, което не е така. Реално, ако извадя 64, ще се получи точно. Само го записвам и сега ще дам още няколко примера, за да го разберете. Това не съм сигурна до момента дали съм го показвала. Let position ще бъде равен на кода минус 64. Защо вадим точно 64? Дайте да разгледаме някои други букви. Примерно, B, коя буква поред е в азбуката? Ние знаем, че е втората поред буква. Кодът е 66, като извадим 64, ще получим точно 2 за втора буква. А ни е първата буква в азбуката с код 65. Като извадим 64, получаваме точно първата буква в азбуката. F се пада 6-та, нали така? 3, 6-та, да. 6-та буква в азбуката. Съответно, от кода 70, като извадим 64, ще получим точно 6. Пак казвам, може би не е най-интуитивното нещо, но много често се използва. Когато искате да вземете конкретната позиция в азбуката, вадите реално кода, само че не точно на първата буквичка, защото ако вие извадите кода на първата буква, на А, 65, това означава, че ако вземете точно буквата А, тя ще излезе нулевата буква от азбуката. А ние нямаме такова нещо. Почваме да броим от едно. Така че 64. Добре. Имаме позицията и сега ни е казано, че ако първата буква е главна, трябва да разделим нашето число, нашият num, на тази позиция. Тоест num ще го разделим на позицията и ще си запазим този резултат. Между другото, това не е чак толкова много код, така че може да го направим и на един ред. Тоест директно да кажа position ще бъде равен на кода на текущата буква минус 64. Според мен не е чак толкова претрупано и може да си го позволим. Добре. Другият вариант е, ако буквата е малка, тогава ще имаме подобна ситуация, пак ще трябва да си вземем позицията. Само, че малките букви от кой код, ASCII код започват? От 97. Съответно, аз тук каква стойност ще извадя? Ако извадя 97,
и това ми е буквата А, ще излезе, че тя е нулевата буква. Нали така? А нямаме такова нещо като нулева буква на азбуката, така че ще извади 96. За да може, ако first letter ми е малко А, тук ASCII кодът да ми е 97 и като извадя 96, точно получавам, че позицията е първа. И сега тук вече num ще трябва да го умножа по позицията. Num го умножавам по текущата позиция. Окей. Това са двата варианта за първата буква от стринга. Сега, за последната какви са вариантите? Пак имаме подобно условие. Ако е главна буква, ако last letter е равно на last letter to uppercase, ако главният вариант на буквата съвпада с оригиналния, значи оригиналния е главна буква. Пак ще си вземам позицията по същия начин, нали така? Ако е главна буква, пак вадим кода на първата буквичка и намираме позицията в азбуката. Само, че тук ще трябва да бъде last letter. Примерно, ако е D, D ще бъде с ASCII стойност от 68, като извадим 64, получаваме, че D е четвъртата буква от английската азбука. Добре. Между другото, ако се чудите защо това нещо работи, да декларирам няколко пъти една и съща променлива, отговорът е защото... Само махна този брейк, да не ми пречи. Отговорът е защото това е в скопа на if-а. Съответно, тази променлива position е достъпна само в този if. Тази променлива position само в този if. Но алтернативен вариант е да декларираме променливата по-нагоре преди if-овете и в if-овете само да я променяме. Може и по този начин, даже може би една идея по-добър. Окей, сега няма да променям навсякъде нещата, просто обръщам внимание. Така. Имаме позицията и трябва да извадим тази позиция от num. Тоест, num минус равно от num ще извадим позицията. Или, ако последната буквичка е малка, по същия начин, само че ще бъде с кода 96, защото малките букви са от 97 до там 100 и нещо. Съответно, намираме коя е позицията в английската азбука по този начин и от num към num трябва да добавим текущата позиция. Тоест, num плюс равно на position. Ето по този начин. И накрая, само да видим докъде сме стигнали, проверяваме буквите. Реално за текущия стринг ще имаме някакъв финален num. И този num трябва да го добавим към общата сума. Спомните ли си, че трябваше да пазим сумата от резултатите? Добре, дайте още в началото да си създадем една променлива sum, която ще има първоначална стойност 0. И сега можем да кажем, накрая, след като вече сме манипулирали num, можем да кажем, че ще го добавим към сумата. По този начин. В крайна сметка, след целият цикъл, след като сме проверили абсолютно всички стрингове, можем да отпечатаме sum и беше казано да е фикснато до втория знак след десетичната запетая. Изпълнявам кода, виждам 330 резултат. Мисля, че беше така. Само да видим. Да. Пробвам с втория пробен вход. Да, това също е правилно. Третия би трябвало да ни даде 0 като резултат. Да, изглежда правилно. Окей, гайс. Хайде да събмитнем в Judge и да видим дали ще получим максимален резултат. Да, получихме 100 от 100 точки. Така че това е решението на задачата. Аз не мисля, че е много трудна, просто изисква малко повече разсъждение. Според мен основно във връзка с ето това конвертиране от буква към ASCII код към позиция в азбуката. Защото ние хората броим по различен начин от компютрите. Нали? Компютрите с ASCII кодовете броят буквичките от 65 за главни и от 97 за малки букви, докато ние си ги броим от първа позиция. Така че ето това конвертиране ще ви бъде много полезно, ако го разберете и ако запомните как работи. Защото за напред може пак да ви се налага да го използвате. Останалата част от задачата аз мисля, че е сравнително проста. Взимаме си първа, последна буква, имаме слайс, който също не е много труден и накрая просто сумиране.
Да, това е решението на задачата. Ако имате някакви въпроси, разбира се, може да им пишете налично и ще ви отговоря.